Петър Дънов за психическото лекуване. Следват откъси от текстове, за които съм дал линкове накрая. Поясненията в скоби са на съставителя. Една светла и възвишена мисъл, често повтаряна чистосърдечно и безкористно, предава нещо на човека. Препоръчани от Дънов формули, които човек може да си повтаря като част от процеса по изцеляването му. Дори и една формула да не се повтаря едно към едно, това не е проблем. Важното е да се запази смисълът. Важни са вярата и емоцията, които съпътстват повтарянето, Бог е любов и в любовта болести не съществуват. Чрез Божията любов всичко се постига. Чрез Божията любов, която се проявява в човешкото сърце, всичко се постига. Природата възнаграждава за всяка добра дума, за всяка добра мисъл, отправена към някого. Мисълта прави чудеса. Мисълта и поведението на човека определят неговата съдба и положението му в живота, дали ще бъде беден или богат, здрав или болен, щастлив или нещастен. Мисленето и поведението на човека определят и характера му, а характерът му пък се превръща в съдба. Позитивното мислене е нещо, което може да се развие с полагането на съответните усилия. Позитивното мислене не означава незабелязване на негативното, а даване на преимущество на светлите мисли. Това да се стремиш във всичко да виждаш поне малко добро или да си припомняш, че дори и да не виждаш нещо добро в дадена ситуация, то най-вероятно присъства в нея и някой ден ще го проумееш, може се превърне в един добър, градивен навик. Една светла и възвишена мисъл, често повтаряна чистосърдечно и безкористно, предава нещо на човека. Природата възнаграждава за всяка добра дума, за всяка добра мисъл, отправена към някого. Така човек може да си помага и при различни заболявания. Здравият човек често мисли за болестта и я привлича. Правете точно обраното, мислете за здравето, за да го привлечете и усилите. Мислете за здравето може да се схваща като използване на практики за подпомагане на оздравяването, визуализации, самовнушения. Разумното, доброто, великото в човека е в състояние да се бори с микробите, които причиняват болестите. Няма орган в човешкото тяло, който да не се управлява от известен род мисли и чувства. За да бъде мозъкът ви в изправност, ще се пазите от противоречиви мисли. Има мисли в човека, които предизвикват големи експлозии в нервната система. Тези експлозии постепенно разрушават човешкия организъм. Пазете се от мисли, които рушат нервната система. Със своите мисли вие можете да помогнете на хиляди хора. Големите камъни на египетските пирамиди са вдигани и премествани със силна мисъл. Господи, в Тебе е всичкото ми упование. Помогни ми, прати ми своята помощ. Обещавам да Ти служа, да посветя живота си на Тебе. Остави ме на земята. Американският пророк Едгар Кейси е съветвал да работим така сякаш всичко зависи от нас и да се молим така сякаш. Всичко зависи от Бог. Човек може да се стреми към това в душата си максимално да се уповава на Бог, все едно от него самия нищичко не зависи и всичко зависи от Бога, но паралелно с това да върши неща, което биха могли да му помогнат да оздравее. Например, да си подобри дишането и храненето, да се наспива добре, да си повиши физическата активност, да си пие редовно лекарствата. Въпреки че лекарствата за едно може да помогнат, но за друго да навредят. Те много са помогнали и помагат, но същевременно не са еднозначни при тях нещата. Може да има голяма разлика от случай до случай. В определен контекст, спирането наклонена черта намаляването на дадени лъчи може в комбинация с алтернативни методи да помогне, но в друг контекст да се окаже по-лошият избор. Да припомня и, че фармацията е бизнес за милиарди долари. Ако искате да бъдете здрави, сърцето и умът ви трябва да се отправят към Бога. Любовта даже в своето ниско проявление е онази сила, която хармонизира всички органи и дава импулс на човешкия живот. Любовта Божия е цер за всички болести. Няма болест, която не може да се лекува от любовта. Обаче трябва да вярвате в нея. Любовта лекува всички болести. Тя повишава трептенията, вибрациите на човешкия организъм и с това го прави способен да издържа на външните влияния и на влиянията на микробите. Ако страдате от ревматизъм,
треска или друга някаква болест, обикнете някого, колкото по-скоро оздравеете, толкова по-правилно сте проявили любовта. Закон е, любовта премахва всички слабости и недъзи, тя е особено космическо течение, което минава през всички живи същества. Всяка болест е причинена от нарушаване на законите на физическия, на духовния и на божествения свят. Ако искате да възстановите в себе си здравето, мислете върху любовта. При всяко заболяване, молете се искрено, за да оздравеете. Силната молитва е в състояние да премахне всякакви болести в човека. Ако заболеете сериозно, обърнете се към Бога с гореща искрена молитва. Кажете, Господи, помогни ми в този тежък час да се освободя от болестта, за да ти служа с радост. Искам да посветя живота си на любовта, да изпълнявам Твоята воля. Молитвата помага само тогава, когато работите за Бога. Тогава и Бог ще работи за вас. Човек може да се моли и със свои думи, освен с дадените молитви. Най-големият лекар е вътре у вас. Когато заболеете, ще кажете, аз ще живея. Имам много работа, която трябва да свърша. Във време на изпити, на трудности и мъки си кажете, без страх и без тъмнина, с живот и светлина. Напред в любовта безгранична. Любовта лекува и най-неизлечимите болести. Свещено лекуване, психическо лекуване, едно, най-напред ще си представя слънцето, светлината. Ще мисля върху тях, ще си представя, че слънчевите лъчи падат като душ върху мене и като че ли се намирам в едно море от светлина, здраве, сила, мощ, всичко добро в Бога и тъна две. Ще размишлявам защо дойде болестта. Ще повдигна мисълта си, ще се моля на Бога да ми покаже какво е отклонението ми от Божия закон. Вярата е сила, която постоянно расте и се увеличава, превръща се в знание. С вяра човек може да се лекува от всякакви болести. За да се очистите от всички утайки, които имате в организма, и да се освободите от тия киселини, които ви разяждат, съсредоточете ума си към Бога. Искате ли Бог да ви лекува, ще вложите в Него пълно доверие, абсолютна вяра. Докато болният се съмнява, той само поставя препятствия в пътя на своето лекуване. Светлите мисли и възвишените чувства регулират нервната система, кръвообращението, дишането, а оттам и храносмилането. Търсете светлината и ще намерите изхода. Куайчен Кейн, Кунг-фу, легендата продължава. Ползвани източници, 1, мисълта прави чудеса, статия в darcenter.com. 2 формули за лекуване, публикация в petterdънов.com.